Добре дошли в днешния епизод на Майнкрафт. Не съм снимал на игра от доста време, но има нещо друго, което правя, което ми е по-при сърце, защото не трябва да обработвам, не трябва нищо да правя. И това е стримвам в клик. Днеска си оправих микрофона, би трябвало да се чувам малко по-добре от преди, дори да не кажа 100 пъти по-добре от преди, защото как да кажа, осъзнах се, че съм на грешния аудио input capture, вместо да съм на него, съм на mix capture, който малко обърква микрофона, може да се каже до някъде в стрима, който ще оставя линк в описание. Направих една фирма, която е в мония екран, която е за Gunpowder. И вчера стоях хапака, цяла вечер. Днеска... Мале, не да ушите. Днеска сутринта като стана в 11 нещо 12, взех един пълен шулкър бокс от тази фирма там. Може би виждате там бедрока, сложа го нарочно, защото стоя афака по ония начин, в който се чупи на блок. Натискаш там F3 и задържаш десен дав бутон D. И то продължава там да чупи и аз нарочно съм сложил твист да не щупя блока под мен и да падне. Събрах доста работи, видях, че фермата бъгва заради това, че не се спава други мове, иначе това е целият Gunpowder, плюс тук имам още два стака, които са... два стака, които бяха в началото на фермата, още като я тествах първия път, събрах два стака, днеска събрах един шулкър бокс. Почна да копая в нали, на стрима, почнах да копая там, за да чисто. Нали, в по-едната. Но, този и един от старите ми сървъри също ще ги има затегляне. Ще ви ги оставя в Planet Minecraft, може да ги изтеглите. Нали, единия сървър никога не съм го показвал. Този най-много съм го играл, дори в стария канал съм го играл. Сега. Сега ще ви покажа нещо. Тук се отваря и отивате тук. От тук се затварят и насам ще има нищо. Обаче проблем е, че планината тук свършва. И съм животни, затова ще измисля как да го направя. Като нарочно съм сложил ръчката тук, защото тук изгледа много грозно, но не се отива с това. От тук надолу ще се копае честрума. Като идеята ми честрума да е 200 и няколко честа. Нали, като от тая страна да има 40, срещу него да има 40, от другата 40 и от другата 40 и по средата пак по 40. Груби сметки са 200... близо 200 летя с крилата или се фърнам с ендърперли. Но защото ме мързи да си правя... Ти светиш, шофе? Защото ме мързи да си правя... това... ракети. Въпреки че имам ферма за Gunpowder. Си минавам по това и тук съм забравил себе. Там да живи съм. Това трябва да го декорирам, защото не мяза на нищо така. Идвате ето тук, качвате се на тези пътища. Ти не си от фермата ми, не ми влизай в къщата. Влезнем в къщата, живи здрай. Значи, идвате тук, качвате се по това и гледате една от най-грозните ферми в целия сървър. Майко. Не е нещо вау, защото когато съм в ония край, тя не може тук да генерира работи, но да, но пак работи, никъде да не работи. Една глава на дракон. Сега искам вашето мнение в коментарите. Това мяза ли ви на дракон? На мен ми мяза на дракон. На друг човек не му мязаше на дракон. За мен е дракон. Влизаш тук и може ти оберат лайката, защото
Първо, че нищо не се вижда, второ, че ей тия гадове се спалват и занимават с целия пейзаж. Магазин за gunpowder и магазин за чили. Това се хвърля на къщата. В целия сервер имам най-много бази. Тук виждате малко частта. Една база. Селото, което пак го зачитам за база и планината с някакъв на Хевана. Доста работи има. Нека да нямам. Чакайте сега да правим. И трябва да отида да правя Enderman фермата, защото е багясал доколко правя. Не работи. Ще отворя 256 и те няма да разбера кой чест да отворя. Тук трябва да сложа мендинг. Твоя верхите ще взема. И ще отида за хартия. И хубаво да спая, ама ще спая в някъде. Това пак какво беше? Али се сътъри беше, бе. И направим на тераси с цел строение. Тук може би ще има някакви градинки около тази простия. Там градинки, това е къщата на брат ми. Де трябва да е... по-скоро това трябва да го махна. И... тук просто да направим нещо. Може, не знам, това ще го измисля. И на стрима ще го направим. Помеждуто стрим мисля да има ниска от 9 часа. Винаги са различно стримовете, никой не са еднакво, затова който иска да дойде, ще оставя линк в описанието, може да дойде да видя, ако съм наживо ще ви отбележи, ако не съм, няма да ви отбележи, както качвам в Instagram като съм наживо, защото може да си го позволява и иска. Това ми е магазина за вълна. Помеждуто сервера е доста замрал. Сервера играем само двама човека. И гледам да го направя. Аз гледам поне да го направя, за да може после да го пусна да тегне, да имате какво да... да имат хората, които ще го теглят, какво да разгледат и да играят. Като се чуят тъпата фена за овцелото. До тук ще бъде с този кратък анонс. Анонс видео, не знам как да го кажа. Ако искате да гледате някакви работи свързани с този сервер и с какви ли не други игри, очаквам ви в Кик, това 200 причилка. Надявам се, ако нещо ви е харесало, да се абонирате поне, да харесате и очаквайте още такива ексклузивни видеа. Може би ще качвам, когато пускам стрим, ако събера някакви абонати. Довиждане!